Там до тебе е телефона. Нали домашния? Сега само да погледна кой ще ми звъниш. Баба ми ли те посрещна? Ага. Бабо, здрасти! Тъй бавно ми ги зарежда тези настройки, че не е истина. Чакай така, че ме снима колега, така ме снима колегата. Или видео прави, не го знам. Видео прави. Ще го убия. Какво викаш, баба? Кой е станало? Да. Ну хватит уже. Что в YouTube потом буду смотреться или что?